Смятам, че от вчерашния дебат, който беше в правна комисия, когато и вносителят Йордан Цонев е представил законопроекта, смятам, че е дал някои разяснения, които са успокоили Светия Синод и смятам, че няма да има проблем. В закона за вероизповеданията, който е подписан от председателите на парламентарните групи на ГЕРБ, БСП и Движението за права и свободи, там няма притеснения. Има чисто технически и редакционни моменти в някои от разрешителните и уведомителните режими, които са залегнали в закона и в контрол. Така че в този законопроект притеснителни моменти няма, но критиките, които ги чуваме от Светия Синод, ние внимателно ще ги изслушаме. Те се отнасят повече за другия закон и ние ще се съобразим с основателните критики, които се отправят от вероисповеданията и от Светия Синод, и от Главното мифтийство, и от другите вероисповедания. Благодаря. Има консенсус в българския парламент да осигурим финансиране на вероисповеданията и това се случва за първи път от 30 години. Управляващата партия и опозицията има консенсус. И ние трябва да го използваме. Материята е много деликатна, защото наред с финансирането трябва да затворим някои врати за влияние, външно влияние, които засягат националната сигурност. Тези въпроси са много деликатни и трябва да намерим общия език. Хем да осигурим финансиране на основните вероисповедания, да не засегнем другите вероисповедания и едновременно с това да стабилизираме нещата около националната сигурност. Благодаря ви. За това е сложна материя. Закъснявате.